Здравейте! Казвам се Елена и днес с най-голямо удоволствие бих ви разказала моя личен опит с агритуризмите в България. Също така бих започнала една много интересна тема, а именно опазването на нашата природа и на планетата ни като цяло. Аз посещавам агритуризми вече няколко години. Разучавам постоянно нови агритуризми, също така нови селища селищата не са нови, просто са нови за мен, нови малки селца, в които не съм била, животновъди, земеделци, с които се срещаме, обменяме информация, обменяме опит за това кой е бил на тези прекрасни агритуризми, впечатленията, с които сме останали и така нататък. Агритуризмите в България са едни от най-прекрасните местенца, на които може да заведеш семейството си, децата си, или ти да подариш на себе си уют, почивка, позитивна енергия, понеже всички хора, които поддържат агритуризмите, те са, по мой опит, разбира се, аз ги познавам почти всички вече в България, изключителни хора. Това са хора, които са свързани тясно с природата, с животните, с живота около нас, карат ни и ни учат да се радваме на малките неща, примерно откъсната ябълка от дървото, или грозде, или доматчета, за които може да си хапнем на момента. Всички тези малки удоволствия ни карат да живеем живота пълноценно. Ето за това съм днес тук при вас, за да ви разкажа колко биологичният начин на живот, биологичната храна и посещението на места, в които всъщност ние може да се научим и да опознаем биологичните култури, биха били допринасящи за нашия по-здравословен начин на живот. В миналото аз нямах голяма информация за агритуризми, просто защото беше доста лимитирана в интернет. Промотираха се единствено големи вериги хотели, говореше се за лукс, за спа и така нататък, но никой не споменаваше за тези прекрасни местенца, на които може да се опитат най-невероятните сирена, кашкавали, месо, зеленчуци и плодове, приготвени по много стари рецепти. Рецепти, които идват от нашите прадеди. И започнах да се интересувам повече и да търся информация за нови преживявания. Започнах да говоря с приятелки, започнах да изучавам, започнах да разглеждам картата на България много по-често, отколкото го правих преди, с целта да мога да се запозная с с различните точки на България и малките населени места, в които се намират ферми с било то животни или било то отглеждане на плодове и зеленчуци. Когато започнах в началото и отидах в първи агритуризъм, те ни разходиха с трактора си из полята, които притежават. Имаше огромни поля с много тикви, с много слънчогледи, с лавандула. Беше толкова красиво и беше едно от най-запомнящите се преживявания за мен в живота ми, защото цялата тази енергия, която ми даде емоцията да преживея в агритуризма, ме беше заредила за изключително дълго време. Там обаче, говорейки с собствениците на агритуризма и по принцип на агритуризмите, се сблъскват те и ние като население на тази планета
с един много важен и основен проблем, който е замърсяването на нашата планета. Страшно много пластмаса, изхвърляне на пластмасата на неподходящи места, било то в природата, било то в моретата, океаните, в реките, всички животни, които страдат от това, изчезващите видове животни, риби и така нататък, заради нашата грешка на хората, изгарянето на страшно много горива от колите ни във въздуха. Всичко това влияе изключително негативно на нашата планета. Затова, говорейки си, обсъждайки също и с мои приятелки, ние решихме да използваме все повече рециклиращи се продукти. Примерно, стъклени буркани, стъклени шишета, било то за вода. Водните шишета от пластмаса, първо, когато се налее минералната вода в пластмасови шишета, всичко, което е вътре в самото съдържание на водата, голяма част от него изчезва само заради химикалите, от които е направена пластмасата. Малките шишета вода, пластмасовите от по половин литър, са масово използвани от хората, просто защото им е лесно да си отворят бутилката с вода, да я изпият и да я хвърлят, вместо да си налеят в шише, което може да се използва многократно. Първо, дали е от алуминий или е от стъкло, водата, качествата на водата, на минералната вода се запазват изключително за по-дълго време в него, отколкото пластмасовите шишета. Да ни говорим, че лятото, когато слънцето напича тази пластмаса, частиците, които се отделят в водата, са страшно вредни. Хората не го обмислят. Повечето, по-голямата част от хората от ресторантите, защото те са също големи консуматори на пластмасови бутилки, на пластмасови съдове и така нататък. Те не се замислят за процеса след използването на тези толкова лесни, но вредни за всички нас пластмасови изделия, защото е лесно да го отвориш, да го изконсумираш каквото е вътре и после просто да го захвърлиш на боклука. Рядко хората, особено в България, имат културата да рециклират боклука си, тъй че всичко отива на едно място и после се изгаря дали на сметища, дали се изхвърлят тези опаковки ненужни боклуци на неподходящи места. Това е въпрос много наболял и от изключително голяма важност, защото не спазвайки правилата на природата, природата ни го връща рано или късно, било то с земетресения, наводнения, изчезване на лятото, изчезване на зимата, сезоните като цяло те започват вече да се вливат един в друг, в смисъл да изчезват, пролетта, есента почти ги няма. Преминаваме от лято на зима все повече и повече. Това е защото ние, знайно или незнайно, замърсявайки природата и околната среда, натоварваме страшно много самата атмосфера, замърсяването на водите, изчезването на много видове риби, умъртвяването на костенурки и така нататък. Това е тема, която е широко развита и за хората, които се интересуват от здравословен начин на живот. Когато се храниш здравословно, тялото ти се отблагодарява, мисленето ти е по-различно и започваш да те грижа за природата, започваш да ставаш по-добър човек, по-всеотдаен към всекидневните ти нужди и нещата, които извършваш през деня. Да не говорим, че човек, който е оценил биологичния начин на живот, чистия начин на живот,
никога не би отишъл на пикник в природата, било то в гората или на полянка или на плажа и не си бил оставил отпадъците и боклуците, турби, големи турби с отпадъци, както се случва в днешно време, просто на средата на плажа или пък в гората и така нататък. Използването на все повече